Здравейте отново. Проверяме малко следващото видео, което горе-долу се формира. Искам да стартирам Nokia-та, но не успях. Може да гледате предното видео. Опитах се с тази батерия, която е заредена, и не успях да стартирам този телефон. И няма как. Трябва нещо да се случи с този телефон. Загледах се в тази оригиналната батерия. Започнах да чета информация по темата. Се оказа, че тези някакви по-стари батерии имат, както виждате, 4 пинчета. С тези пинчета се следи какъв тип батерия и температура на батерията. Първо да ви покажа какво напрежение излиза. 0 волта, никакъв заряд няма. Това беше безмислено. Така, 75 килоома. И тук 46 килоома. Значи вътре има следене на температурата, също и типа на батерията. Според това се определя как да зарежда. Окей. Сега това трябва да го... Искам да го разглобя и да видя вътре какво се случва. Да взема тези части, да ги монтирам някакси и да опитам да стартирам телефона отново с тази батерия. Да видим какво ще се получи. Искам да го стартирам този телефон. Не знам дали ще се случи. Ето вижте тук каква корозия има. Все пак ми се щеше нещо да покаже някакъв живот, че има в самия телефон. Ще видим какво ще стане. Така, започвам разглобяването. Някъде от тук и от тук. Ще се опитам с ножа лекичко и да махна едната част. Много трябва да се внимава да не се пробива надълбоко. Не правете това у дома си. Аз започвам. Да, лекичко с ножчето и вижте какво се случва. Как се получават нещата. Лекичко по ръбчето. И мисля, че много лесно се получи този път. Тя може и да не е оригинална. Тази батерия не знам дали е оригинална. Пише Хунгари. Може па и да е оригинална. Нещо такова. Хоп. Това нещо трябва да го изкараме. Така. Тук. И там е запоено. Си мисля, че ако се разпои тук и тук, нещо такова, ще мога да използвам като се затвори самия телефон, да запоя само краищата.
Тук трябва да е плюс тази страна. Тук минус. Ще действам с паялника. Та, ето го резултата. Платката, както виждате, плюса, минуса. Мисля да се опитам направо да се запои. Това ще го изолирам малко, защото доста се прегъва. И направо ще запоя плюс и минус и да видим на изхода какво ще излезе. Така изолирах нещо. Това. Тази батерия си е доста издута и мисля, че си е за в кофта. Няма да се опитвам да я зареждам, пък може и да се опитам някой път, някой друг път. Сега тук плюс и минус. Да видим дали ще излезе плюса и минуса. Или има... ще трябва да се активира, може би. Така... ще направим малко по-такова. Така. Ето го и минуса идва. Малко от това. Да видим сега. Това си е BMS вътре, което контролира зареждане, разреждане. Какво се случва? Ето. Сега обратно. Това трябва да го понаместя горе-долу. Това можеше да го поизчистя малко. Ама за какво да го чистя, пак това да вземе да не тръгне? Поне да цъкне нещо да светне. Надявам се това да е било проблема. Ако тръгне, ще го почистим и ще видим какво ще правим. Може да влезе в някаква потреба. Така, някои болченици да му сложим да прави контакт. Копченцето с мултиметъра го натиснах и свирна. Може би не е проблема в него. Той изглежда изкъртено, но може да не е толкова много изкъртено. Знам ли? Кой го е ползвал този телефон и как? Нямам идея. Някой ми го подари. И това беше. Ще сложа още две болченца. Дисплея ще бъде да контактува. Поне да светне.
пластмасата. Леко сцепи. Сега това нещо така и задържаме копчето да видим какво ще се случи. Еха! Супер! Се заслужи едно почистване. На платка, цък, ръждичка, окисчета. И ще пробваме да му сложим и сим карта. Супер. Все още нещо. Мисля, щеше да... Нещо обаче не прави хубав контакт ли? Може би. Така долу не контактува нещо. Може и да има някакъв демидж, но като цяло тръгва. Което е най-якото. И така. Успешно тръгна. Супер! Браво! Браво на Nokia-ката. Може да познаете каква е. Тук малко не свети, но ще почистя тази част, може някъде да прави лошо съединение, късо съединение. И да видим какво ще стане. Чао за сега!